обяснението на Крафти Шало. Ако не разбрахте си сега, да. Каква е с нинджа? Гледам само така нещо пада от дървото и гледам, кой ти нещо. И здравейте, това е Зевци, аз съм Вико и в себе си имам 2 стрели и няколко кученца около мен. Днес, както и обещах, ще експлорваме втори епизод на Faust Private Server или FPS съкратено. Надявам се интрото да ви харесало. Много хубаво, значи намерихме си ново място и тук наоколо има кученца. Сега си ги карам, ама не са там покали там. Храня ги, както искате го наречете, и аз не знам как да го нарека. Чуй, колко кокали ще изде, много ладно е. Що цапна. Аха, че вече не искам много кокали, супер. И имах някъде в себе си Rotten Flesh, явно нямам. С какво да ги бридна, ще ги бридна с поркчопове, ако ядат такова нещо. И ура, имаме си армия кученца. Това е супер. Да, никой от тях не седи. То съм се запътил към място на Холмани. Цяла глутница се направих. Супер. Сега поне нямам проблеми с мобове. Особено скелети. Какво се въртят на едно място? Не, тебе, що те нахраня? Що нахранят? Псе. Няма последва цялата с планина. В момента съм на амбиция всъщност да се върна до Холма, за да ви покажа новото място. Колко време ще се облачат? Аха, таки. Така е, за да ви покажа новото място. Тук надявам се ще се качат. Не, също ще сляза тук по планината. Що че вземат fall damage. Ще станат на кайма. Нека си видя само координатите. Да, в правилната посока съм. И аз не знам как съм си заключил въпросът на 90. И аз не знам как съм го постигнал това нещо. Сега да се давя долу. Какъв е този терен среща? Вау, това е много яко място. Това е много яко място. Просто в този сървър толкова яки места сме намерили. Направо супер. Айде бе. Къде сте псета всичките? Те много тъп с кучетата не могат да катерят планини. Просто тъпи животни сега. Кое да си говорим? Хубаво, че поне пазят от мобове. Не, всъщност не са тъпи. Ама, аре бе! Айди, идвайте. Идвайте. Ти се стъкнал във водата. Бой по него, кучета. Бой. Бро. Направо го съсипаха. Да, всички кучета са с мене. Къде съм сега? Значи, минус 550 и трябва нататък да се запътя някъде. Кога смятат да се портват? Ето. Бък с мобовете, между другото, ако ги сложите да седят по този начин, не да ги храните, ама както и да е. Няма да се държа вичпиля, ще държа морков. Като ги сложите да седнат, нали? И щупите блока под тях, се телепортват до вас. Не знам дали го знаехте, но можете се научили от мене. Значи някъде пътуваме сега. Значи трябва да сме от другата посока по принцип. Там трябва да сме. Просто и аз не знам на къде трябва да пътуваме. Аре бе! Да си имате кучета. Къде останаха сега тя? Не, са смешни. Като червей, като си увърфиш ме направо. Главата почти един блок, пък те. Са много смешни.
Да. Винаги стъква до вода. Просто каквото и да си говорим. Minecraft Logic. Minecraft Logic, точки. Minecraft, точки. Сега са тръскат и едно хубаво върху меня. Това е срам. Диверсили такви са. О, не. Защо си мисля, че това е добра идея да идеш пред паяк? Забравих, че му кучета и те ще ме спасят. Как ти де? Усета ми на червено. Тоест, я ти го направихте временно, ма кеф нещо. Не искам да го губя. Аз так да не го губиш. Ще се качат ли сега по тази платформа? Аднете си. Ами, после ще садна, сега не мога. Снимам клип, втори епизод на Faustcraft. Гадни зомбита. Сега просто... Как усещам, че се намятат в лавата, ама... Просто така се усещам. Поне половината от тях. Извинявам се, спрял съм си звуците на Майнкрафт отново. Не пака отново. Да, мисля, че вече изгоряха няколко. Чувам скелет. Къде? Къде се скрил си? Подлез такъв. Подал скелет. Никаква идея всякакви седи подлезте. Къде трябва да вървим? Мисля, че трябва да вървя насам. Да си изгубен. Може и да си оставя тия кучета сега тук. Няма следват. Те ще съпортват до мене, никаква идея. Дяваме, че ще съпортват, защото вече е вечер и не ми се умира с 12 левел. Най-вероятно скоро ще енчантваме. От предния епизод има развитие, има енчантинг на спална и хубави работи. Има на спална. Ще направя една обиколка на спална. Че зайците ли бяха? Тия мъничките кученца. Само следват. Ето ни го мястото. Да. Ни го мястото. Значи Веско 100 живота го откри това място. И всъщност ние сега ще живеем с Веско 100 живота. Render 555. Кой е друг? Marto BG. The Darkness X3, който е тук даже. Те са направили някои работи. Ма къща турка. Дърт къща. Чина етажи. Това го нямаше последния път, когато бях тук. Да намаля малко звука. И ще се кача горе да затворя кученцата. Къде сте, бе? Ще двете! Супер! Всъщност първо ще направя един крафтинг и тук. Нямат крафтинг. Как и да е. Тук ще направя няколко фенса. Никаква идея какво прави сега. После ще го разгледаме. Сега първо да се затворя кученцата. Ще слязоха и долу в минута. Но са яки малките кученца. В Майнкрафт. Как пълзят само. Но са смешни. Стойте да затворя. Ще нападат мугве. Ела тука. Айде. Ще се качи вътре. Влезе вътре. Така. Остана ми един фенс, ама ще сложа ето. Между другото намерих спаунър, снимах му координати някъде в описанието. Как ти доха? The hell? What? Ти влезти тука. Влезти. Влезти тука, бе. Не бягайте, не, стойте. Дали ще ги привлече.
Не! Влизай! Влизай! Беше глупава идея да слагам сега пенсове. Ще трябва да го правя поне още 1000 пъти, като... Защото животните в Майнкрафт не са бългави, изобщо. Ела сега ти тук. Ти седни. Сложи да седна. Ще го сложи да седна. И ти седни. Сега ще го бутам. Що не се сетих за това по-рано? Бутай, бутай, бутай. Хора, между другото, надявам се да ви е харесала втората част, втория епизод на поредицата, в която строим, а именно Let's Build. Този път построихме мелничка, надявам се да ви е харесал. Заслабване на недъра. Уха! И аз ще сложа едно кобълстон. Прави. Ми стана доста интересно какво прави. А, често! Бу! Ей, ти е готино! Найс. Мартин се е научил да строи. Не е за вярване. И май е ходил даже да копа. Мисля, че имахме по-малко диаманти предния път. Сега ще си сложа малко храна тук да се сготви. Докато ние си бъбрим с вас. Този епизод най-вероятно няма да строя, но други епизод ще почна да строя. И може да направим с клип с Веско с този живота, ако той се навие. Какво друго остана да си крафта? Мисля да си направя един меч, ама само си мисля. Да, ще направя също си един меч. И на свет, защото той свет, да, на червено. Мисля, че е достатъчно ясно. Сетчето си направо скръп. Още 2 хита и край. Но ще запазя чингащите. Защото те са си рядкост. Поне за мене. Аз като цъкам на сървайвъл абсолютно, ама абсолютно никога не ми са парат чингащи. Той портал много шумен бе. Бле. Взем си малко лапис и ще отидем на спаун да енчантнем. Нека ви покажа в недъра какво сме направили. То почти нищо не сме направили всъщност. Ето тук си обозначихме пътчето с Cobblestone. И имаме си Nether Fortress с Blaze Spawner. Което е яко, защото имаме полшанки. Надявам се тук да бием Ender Дракона след по-малко време, да не е като Darkcraft. Да бием дракона след 1 милион години, чак 7 епизод да бием дракон. Надявам се тук по-ранчко да го направим, например 4-5 епизод, че е перфектно да го бием. Тоест това се явява след 4-5 дена за вас, там някъде. Надявам се да ви харесва как качвам всеки... Старая се да качвам всъщност всеки ден. И понякога дори по няколко клипа, надявам се и да ви харесва. И дано да не ви спамя. Събери Glowstone. Ами на връщане ще събера Glowstone. Да. Може би ще построя вятърната мелница, която построих в Let's Build серията, но този път ще си я направя къстъм. Ще още променя цветовете и няма да е баш като на клипа. Този клип просто е много труден за качане. Няколко пъти се пробва да го кача и всеки път ми изписва, че не поддържа формата на клипа. Е доста странно, защото винаги си качвам клиповете в формат MP4 и само това пък нещо се обърка. Да, и ето тук ни пътечката. Табелките имат Break Animation, то не го бях видял. Честно не го бях видял. Супер. Да, това ни е нашата къща. Казваме се Тима ни е Антислаг Мафия. Аз съм М. И да, Антислаг Мафия. Motherfuckers.
Селото има някакво развитие. Охо, няма развитие ли не? Само дете има уит ферма и чикен ферма, която всъщност вие не знаете, но аз знам. Която ще си поизкрадна малко чикен. И нека видим какво ще се падне на енчантмент. Всъщност ще направя едно добро дело. Ще сложи един крафтинг тук. Първия ми ачивмент. Не. Time to strike. The hell? Sharpness 2 и ми трябва само още един левел. Къде може да се събира левели? Печки. Не, те пък кобостон се печи само тук. Зомби. Какво правиш, мой приятел? Трябва им спешно 13 дел, моето момче. Ага, Monster Hunter. Поредният ачивмент. Хаштаг Pro. Къде да се събера още левели? Не. Всъщност ще килвам малко кошки тук. Няма за да ми се сърдите. Съм малко лош човек. Последна кошка. Значи сега тук трябва да съм много бърз. Да, спях. Спяваме да излезем. Така имаме 13 левел, има и лапис. И Sharpness 2. И Looting и Fire Spell. Това е най-якия меч на 13 левел. На всички времена. За кирката ще събера 30 левел. Определен. Браво. Много добър енчант. Иншант. Следващата задача ще е да направим Ender Chest. Трябва ни всъщност Enderman. Такова Ender Eye всъщност първо. Blaze Rod ще има някъде в Fortress, 100% съм сигурен. И да се запътя наобратно. Що не говориш, ами... Щото правя клип. Затова не говоря. Съвърнем му холма. Съвърнем. И тук задължително ще трябва да се направи някакво пътче, защото... Да. Виждате по какви работи трябва да се пътува. Но това е нищо работа за мене. Аз просто обичам да си правя кобостон пътчета в недра. Само слагаш и тези блокове. И се надяваш да паднеш в лава. Тигнинча. Да, точно как ще падна в тая дупка баш. Значи трябва да събера на Март Глостон. Ами да, това е за тази част на клипа. Ще събера Глостон и ще се върнем. Мисията ми в Недър беше неуспешна. Както виждате в чата. Сега ще се опитам да си намеря айтемчетата. Трябва да са там някъде. Бях тръгнал насам. Надявам се да насална, кой знае колко много. Най-вероятно ще са паднали в лава, ама ще съм правил опит да си ги върна. За всеки случай. Следващия епизод очаквайте да снимаме с хаштаг селфи или ивцата. Или HyperX, който ни е в сервера. Това с един от тях ще имаме клип. Свършим спринт естествено. Гемет. Гемет. Сървъра дали е на хардкор, защото тук с бързо го нямам. Никаква идея дали е на хардкор или не. Бях тръгнал нататък, мисля, че. Да бъде по съвсем да че супер много ще забавя. Моля ви, не идвайте към мене. Пала са не дейте. Не. Май точно към мене ще дойдат.
Гадните им сумата блокове джампят. Гадни същества. Но и гадно, когато нямаше храна и да те гонят слайм. Такова недър слайм. Или магма кюб. Защо винаги им викам недър слайм? Глупайте. Абсолютно винаги им съм викал недър слайм. Умрях и там горе някъде, близо до лавата. Дам сега темите да не са изчезнали. Ма ще да кажа тази гъба да не е някой от айтемите, ама не. Добър знак XP. Айтемчета. Айтемчета. 100% не, кои работи са изгорени. Виждам си диамантените работи, виждам си лаписа. Ура! Ура! Поне тези работи не са пострадали. И кокошката не е... Кокошките! Кокошките не са пострадали и те. Супер! Да мисля, че това беше за този клип. Вече доста време мина от клипчето. Втори епизод ще строим. Това бях аз, Вико. Надявам се клипчето да ви е харесало. Ако е така, ударете по един лайк и непременно се абонирайте, защото ще старая да качвам качествени клипове. И това бях аз. И чао-чао!